Това там, помпата. Ама те са бойни, това са бойни. Добре, дай тия лайт примерно с това. Ако е примерно за 7 човека, това сега отивам да вземем мейките и отивам. Трябва само бойни. Ако са повече да ги запукам. Арбалета колко е? 1000 евро. Не бе, няма да ти свърши за това, което искаш. Аз нямам. Нали това, което ти искаш? Искам да го пробия в крака и да смисъл да куца прасе. Ти го заредиш. Защо се зарежда на ръка за 1000 евро арбалет? Защото ми така са го измислили. Какво да ти кажа? Няма такава, няма система за... За колко продавате? Такива си Добре, това не върши работа. Не върши, Мечове, палки. Мечове тук не продават. Бронирана жилетка нямаш. Горе са мечове. Да, ти нямаш бронирана жилетка. Нямам, За кого си оръжиен магазин? Да. Дай ходим за мейки. Ще го извикаме в залата. Изкарай ми една-две палки и един меч. И да ги плащам и да тръгвам. Нали, не съм на почивка. Някакви палки десантно, така с дръжка и меч, примерно, катана. Къде са? Да, телескопична и права. Една, чакай махавката на Ранду. Тая катана е наточена ли? А? Колко пари е катаната? Всяка има цена. Дай малко ще нарежа. Ти като има цена продавачка ли си да ми кажеш колко пари е? Аз не мога да помня да Така, 307 лева наточена ли? колкото е фабрично. Имам ли право? Колкото е фабрично? Да, защото има тъпи, които... Тая е фабрично наточена ли? Питам те сега. Да, Знаеш ли какво продаваш? Наточена. Дай един лист хартия. палка или лиска? Лист хартия, защото ще купувам меча. Плащам с карта Always и заминавам. Кутията държите ли? Аз съм Ахил. Държа, да. Искаш да ми продаваш без кутия. Не питам, защото много Така, бързаме. момент. Дръж телефона. Ей така към мен. Само да снимам за видеото. Ако обичате. Добре. Ти за мен ли идваш? Така, струва ли са добре толкова кубур? Не. Що не прибирате Фабрично. хората? Фабрично. Фабрично. Менте. Както е дошъл... Тежко менте. Коя е най-скъпата? Каквото е останало отзад. Вие не знаете ли Най-скъпото. коя ви е най-скъпия меч? Виж, продавате ли в този магазин? Аз продавам. Продайте ми най-скъпата катана да видя как се Това е затваря. останало. Веднага, ако обичате, тук сте, вижте, защото човека няма нерви. Никой няма нерви на това време. Да. Вие обаче малко, нещо си мислиш, че е песен на Мадона. Така, колко е тая катана? Това е на 384 лева, 80. 196, 34 евро. Да, е. Не искам по-ефтин, искам най-скъпото да го платя и да се заминавам. Да, но вижте си и това. Дайте това сега да видя как се затваря. Пак не може да се затваря. По-лесно Да, се как е направена, примерно да я нося на кръста и да се вади без да штраквате хора. Имам ли право да я нося в багажника? И може ли да е със сребърни орнаменти? Не съм мангал, нали, защото златно. Каквото е останало, Със сребърно има ли? Нямаме. Това е всичкото налично, което е останало. Няма със сребърни орнаменти. Нямаме. Викай ми Стоян златния, добре. Колко пари е? Маркирай, плащам с карта и да изчезвам. Други кобури за нея имаш ли? Няма. Добре, като няма, давай да плащам и да се махам. Ако обичаш по-бързо. Отстъпка ще ми правите ли за рекламата? Колко процента във ВИПа да се обаждам ли в Бургас? София. Мога да направя 10%. 10% ми премаркира и да плащам. Къде са ми цайси? Да. Момент. Имам ли право да я нося в багажника? За себе Мисля, си. те са по-скоро с такава цел за... Слушайте да малко. сложите Така, на страна. с какво да е да занеса? С инкасо ли да си извикам? Не, можете с касовата бележка си. С касовата бележка се пренасям в автомобила, нали? Така всичко е законно, хубаво и ефтино. Може да кажете, че е за подарък, може да кажете, Точно че е така, за съм украса. толкова хубав човек, обичам подаръци. Да. Дай ми една-две палки още и така. Да. Дали ще мога да хвана куршумите на Тошо путката с катаната? Сега отиваме и за ММА-ки. Ако обичаш, махни етикета по-така експедитивно, Ами как без да го остават махна следи. по-ефективно, като трябва да го изчистя с пет.
Обичам аксесуарите си. Обели го, няма да го чистиш с спирта, ще го изчистя с кръв. Go get it back in blood. Handle my motherfucking business. Колешки е готова, си давай, маркирай. Не, това не е в... Моля? Дай една-две палки, дай къде са веднага. Това влиза в тези кутии, ако искате. Палките къде са? От другата страна. Да, защото изглежда ми чудете. Къде е тук точно? Ей, тук ли? Ела ми изкара една палка десантна, най-скъпата, да я купувам и да тръгвам. Рапидо. Хич не бързаш, виждам. Права, тонфа, телескопична. Я да видим, дай права, томфа и телескопична. Да. Телескопичните са в размери. 16, 18, 21, 23, 26. Каквото дадеш, давай. Белезници. Давай всичко. Това има ли някакви връзки да се я вържа на гърба? Като принца на Персия. Ето ви. Добре. Правите и тонфата. Така, тая палка е за Неси Боб. Кавали. Те, другата телескопичната ми дай. Той нож какъв е? Генгста е. Какъв е ножа? И е списък. А? Тактически. Колко пари е? Изкарай го и го дай и ми дай ни белезници. Черния, този. Да, черния. Бляк. Белезници. Този вие с острието с насеретацията и с куката. Рамбо пълна кръв. Добре, за куката. Отвори го да го видя. Той с куката какво ще правиш? Отварям консерви. Това е резец. Соймен човек, какво ще режа? Въжета и така нататък. Bear Grylls. Тук имате също друг резерц и Така, това ви е за това е за чупене на Bear Grylls. стъкла. Не, дай ми ножа на Рамбо. Кой е нужен на рамбо? Ти не знаеш, дай телескопичната палка и да тръгвам. Най-скъпата деца затваря хубаво. Веднага, после ще прибереш ножа. Няма да го купувам. Разбрах, че няма. Палката маркира и палката и катаната и да се махам тук. Палка телескопична от тези. Да, от кои? От двете с наръбената дръжка или без? Дължина. По-дълга. Средна. Колко Къде е сантиметра? дълга? Средна. Средна 21 инчовата. 50, Не, по-дълга. 55. 26 е най-дългата. Тя е 26. близо 60. 26 см не е дълга палка. Инча. Дръжката е ли? Инча, Инча, да. колко сантиметра е? Не съм в Америка. 2,5. Ами така ги водят. Колко инча, сантиметра е? 26 инча чат GPT. Дай да отворя да видя, паркира и да тръгвам. Окей. Черна няма ли? Не, последната ми е. Последната нямаш черна. Нямам. Така. Добре ли се държи? Взимаме. Маркирай да плащаме сама. Хубава. Веднага. Always. Давай, ако обичаш Коя 10 палка от двете Ей, остава? тая, която ти е в ръцете. Само тази. От тези двете не. Ай. Маркирай, ако обичаш, на посттерминала скара. Мече ще го прибираме. Няма да го прибираме, мече е с мен винаги и в туалетната. Да. Кутията си е ваша. Кията вас си е моя, използва. всичко си е мое, живота си е мой, парите са мои, маркирай. Да. Маркира ли? Така е палка. Колко е с 10% отстъпка? Егенето. 8-6? 12? Да. 196, 03 с намалението. Евро. Плащам да е. Те просто